Добър вечер на всички, скъпи приятели, брати и сестри. Радваме се, че дойдохте на нашия концерт по случай денят на реформация. За нас, за нашата църква, това е ден на отворените врати. И това е нашият начин да празнуваме денят на реформация. Замислих се, колко било важно за Йоан да види на три пъти в своята книга Откровение едни отворени врати. Отворени врати на небето. Това е начинът Бог да разкрие нещо важно за него, но и за нас, за една друга реалност. Казва се в 4-та глава Първи стих, и ето видях врати отворени на небето. И видях на престола седеше един. В 11-та глава, 19 стих се казва, и Божият храм, който на небето се отвори, и се видя в храма ковчегът на Божия завет, и настанаха светкавици, гласове, гранове, земетръс и силен град. И в 15-та глава, 5 стих се казва, и след това видях на небето се отвори храмът на скинията на свидетелството. Да видиш едни отворени врати на небето е част от нещо невероятно за един смъртен човек. Да видиш Божият храм на небето, чието врати се отварят, е още по-невероятно. И да почувстваш тези гръмове, трусове, характерни за планината Синай, когато се даваше закона. Това показва, че Бог не е наблюдател. Той е там, на своя престол. Той е там, където са отворени вратите на сърцата ни за Него. Там се говори в тези стихове, при отворените врати, за ковчегът на завета, за скинията на свидетелството, най-съкровените неща, които ни разкриват изкуплението, което имаме в Исус Христос. И искаме се вратите на храма, на църквата, на нашата, на вашата, на всички църкви в София, винаги да се отворим, когато се отворим, да виждаме изкуплението, което имаме. Да можем, като Йоан, да онемеем и да хвалиме Господа в едно дълбоко преклонение. И да се събираме за едно непринудено общение. Искаме и Той да ни говори, да има тази свобода, усещайки Неговото свято присъствие. Преди 499 години един монах беше застанал със своите 95 тезиса пред едни затворени врати на един градски храм. Той ги закачи. Това беше специално място, специален момент в християнската история. Защото тогава се отвори вратата на истинското благовестие, спасение чрез вяра в Господ Исус Христос. И точно на това събитие е посветен днешният ни концерт. Първите две песни, които ще изпеем, са Кръстът на Христа и Старият груб кръст. Тод Райт води хвалението в църквата си в щата Тексас, САЩ. Композирал е и записал много песни за хваление, някои от които са вече преведени на български език. Тази песен, Кръстът на Христос, е насочен към най-централната тема на християнската вяра. Кръста на Христос, който апостол Павел нарича глупостта на света, но Божието спасение за тези, които повярват в Исус и в голямата му жертва. Втората песен, Старият груб кръст, е един чудесен пример на това, което наричаме Господ. Текстът е един личен поглед към жертвата на Исус, към самия кръст, към вечен живот с Господа. Композираме през 1912 година от Джордж Бенард, пастир, евангелизатор и водач на хвалението тогава, при много евангелизационни събрания. И тази песен много бързо станала разпространена и популярна, и все още е любимата и обичана песен на много от християните днес. И преди да изпеем песните, да ви представя изпълнителите. На първо място,
Пол Риджуей. Който е един от най-обичаните от нас, защото той организира рождествени великденски концерти вече 10 години. Или 11 часа. 11 часа. Той е аранжор и обработка, направил обработката на почти всички песни, които тази вечер ще изпеем. Брат Чевдан Нейков, заповядайте. И Красим Кур. Няма да пропуснем на пианото Ивета Гюрнер. Обикновено слушаме на органа, но днес е на пиано. Amen.
Тези песни, които са по този стил, spirituals, са точно това, духовни песни. Повече от тях имат корени в афроамериканските роби и хора, в църквите, които са пели по познати, може би африкански мелодии и ритми, специално по времето на 18-19 век. И много от тези песни са идвали в 20 век, 21 век,
и слагат основата на джазова музика. Много от тези песни са изпълнени като джазови песни и специално при тези погребения в Ню Орлинс и други такива места, където има джаз погребения. Така, и ще чуете много от тези. Ние ще изпълним фактически три от тези песни, една сега и после други. Но тази, която ще изпеем сега, е песен, която говори за Бог като сътворител на всичко, създател на всеки един от нас. И Той все още поддържа всички от нас, дали го признаваме или не, но Бог е този, който ни държа в дланта си. И песента след това е една от най-любимите християнски песни от 19 век.
Казва се, че всяко поколение трябва да се връща към стария път, за което, за древния път, за който пише Божието Слово. Аз ще ви кажа името на първият реформатор. Той не беше споменат днеска. Първият реформатор е Авел, защото той с вяра принесе дар на Бога. С вяра и с ясното съзнание, че може да стои единствено с жертва, която сочи към вечната жертва, която е Господ Исус Христос в присъствието на Бога. Всяко едно поколение, брати и сестри, всяко едно поколение, скъпи гости, трябва да отговори на три въпроса. Ние днеска чухме за четирите стълба на реформацията. Аз ще ви кажа три неща, които всяко поколение трябва да отговори. Дали сега това, което се смее тук от радост, че е тук тази вечер, или по-възрастно поколение. Първият въпрос е за тази всепроникваща, обгрижваща, вечна и нямам думи да определя Божия любов.
Апостол Павел за нея пише, че без да има нужда от някакъв вид служение и грижи, той дава на всички всичко. И живот, и дишане, и всичко. Дали човеците осмислят, че всеки миг живот е подарен от този всепроникващ и всеприсъстващ Бог, това е друг въпрос. Но този Бог дава своята любов така, както даде и своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот и да премине от, живот, от смърт в живот. Божията любов дава и чака. Тези, които по милост Божия Господ ги употребява да възвестяват благовестието Христово, което е спасение, първо за явление, после за язичника, Божия сила, защото праведният чрез вяра ще живее. Тези трябва да възвестяват тази безусловна Божия любов. Безусловната Божия любов не само дава, тя чака отговор. И всеки един, който го чуе това нещо, това са си спомнили реформаторите, преди близо толкова години, колкото казаха братята, до година ще правим 500 години. Първият реформатор Авел, съзнавайки това, което извършил Бог в Едемската градина, за да покрие греха на неговите родители, принася жертва с вяра, със съзнанието за своя грех. Второто нещо, на което трябва да отговорят всички поколения, т.е. първото е как се отнасят към тази Божия любов. Как отговарят на тази Божия любов. Второто нещо, това е отговор за смъртта и за греха. Няма поколение, което да не е настигнато от смъртта и от грехът. Как ще отговориш и какъв отговор ще потърсиш, как ще си обясниш това явление, какво значи смърт, какво значи грях, това е нещо, което Божиите чада знаят. И те знаят, че има един, който победи смъртта. За да няма власт на тези, които се страхуваха през целия си живот, от този, който я владееше, това беше Сатана. Грехът е във всеки един от нас. Словото казва, няма праведен нито един. По милост Божия сме спасени, чрез благодат, за да не се похвали никой. И в центъра винаги на поклонението е жертвата и винаги в центъра на поклонението е нашия Бог. Бог винаги искал четири неща от хората, независимо от време и място. Първо да се покаят и второ да го прославят, да му послужат, да го познаят и да му се поклонят. Разбира се, първото започва с поклонението. Хората смятат, че могат да се покланят, но те не познават на кого се покланят. Третото нещо, на което трябва да отговори всяко едно поклонение, е отклонението от тези Божи вечни истини. Реформаторите по Божия воля са събудили, ние сме призвани днес отново да припомняме древния път. Праведният чрез вяра ще живее. Господ да благослови всички тук, които присъстват, да се замислят на това, че трябва да отговорят и да споделят това, което знаят, с това поколение, което е около тях. От дечица, възрастни и по-възрастни. Защото пак казвам, реформацията за едни е дошла, едни живеят в реформацията, а за други въобще не е дошла. Господ да ни благослови. Амин. Амин. Ще се кача колесницата, Господи, ще се кача колесницата, Господи, а се подготвям за съдния ден, Господи, Боже мой, ще се кача колесницата, Господи, ще се кача колесницата, Господи, а се подготвям за съдния ден, Господи. Ще видиш ли в небето, о, там ще видиш ли.
кача в колесницата, Господи. Ще се кача в колесницата, Господи. Ще се кача в колесницата, Господи. Аз се подготвям за съдия ден, Господи. Небесні отець, ні обіцяння.
ние приемаме ръкопляскането и самото е за него. Словото казва, има един, който търси слава за себе си и съди, а него да бъде слава. Дано да ви е харесал така нашето общение, заедно в песен, в слово, да се насърчите и отново да дойдете тук. Аз искам да кажа накрая, че ще има една касичка там. Ако някой от вас реши да подпомогне издаването на албум, на запис на този квартет, и по-скоро квартет, може да го направи, ще има една касичка в края. Благодаря. Бог да ви благослови.